Повечето хора тук виждат само клещи. Професионалистите виждат точния инструмент, който е за точната работа. Добре дошли в света на Knipex. Комбинирани клещи, резачки, клещи за зигерки, клещи арматурни, 1000 волтовата серия за електротехници, кримпващи инструменти, инструменти за сваляне на изолация на кабели. Някои инструменти заслужават специално внимание, затова ще ги разгледаме по-отделно. Легендарната кобра на Knipex, най-малката и най-голямата. Характерното за тях е лесния избор на ширина на захвата. С натискането на един бутон се мести. Резачки за арматура, които са от 3,6 фи с 20% по-малко усилие. И клещи за арматуристи, класика. Клещите Twin Grip, които имат уникални челюсти. Освен, че може да намествате разстоянието, вижте и самите челюсти. Захвата е уникален. Това помага много при развиване на заоблени гайки. Турборез за пластмасови и цветни метали. Инструмент за заголване на кабели. Кримпващи клещи, известни като клещи за гилзи. Инструмент за оголване на кабели, лесно и сигурно. Първо обшивката и след това си избирате размера на кабела, притискате, завъртате и всичко за секунди е наред. Кримпващи клещи за интернет кабели. Удобен електрически нож за разцепване на изолация и класическата серия 1000 волта, комплект отвърки и клещи. В онлайн магазина може да разгледате пълния асортимент. Ако имате въпроси, свържете се с нас или пишете коментар. Ще ви помогнем да изберете точния инструмент за вашата работа. Магазини Башмайстор. Професионални решения.